Най-красивото бебе, аз обичам само тебе. С малките очички радваш вкъщи всички. Няма радост по-голяма, наследника на тати и мама. На бял свят се появи и живота ни промени. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе. С малките очички радваш вкъщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе. С малките ръчички да ни гушкаш всички. От мене си ти, сърцето си ми ти, бебенцето ми. Няма радост по-голяма, наследника на тати и мама. На бял свят се появи и живота ни промени. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе. С малките очички радваш вкъщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе. С малките ръчички да ни гушкаш всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе. С малките очички радваш вкъщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе. С малките ръчички да ни гушкаш всички.
Ej, kulauce. Još nešto kojima ne? Ne kuća. Majka ti zna. Majka ti zna da kuća. Učini mi život srećnim, sine moj, sine moj. Zaključaj mi tugu nebe, sine moj, sine moj. Godinama tužan živim, sine moj, sine moj. I za tobom stalno žurim, sine moj, sine moj, lepi moj, adi moj. Molio sam svoju sudbu, sine moj, sine moj, da porasteš pored mene, sine moj, sine moj. Koliko je sretan tata, sine moj, sine moj. S pesmom spavaj i budi se, sine moj, sine moj, lepi moj, sine
за те си ме дарил. Ти си не живота ми промени, ти си не живота ми разкраси. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. Това е една история, вдъхновена от реалният живот. Каква песен да пусна? Те ще пеят революционна песен. Не, чакаме. Нещо. Има една прекрасна изненада за рождените за всички гости. Готови ли сте за изненада? Не ви чувам. Готови ли? Сега, давайте всички заедно. Да извикаме. И сте на да. Давайте всички заедно. И сте на да. Големите помагайте. Сега, всеки, заповядайте при нас. Малко да потанцуваме с тих, с рождение. Точно от Камайка и трябва да му покаже как тук се забавлява.
Começa a escrever!
Давайте се появите при нас! Всички, не самоуйте, давайте имаме рождение! Майката ще си помага. Желая на рожденика много здраве, щастие, свет и да радва много. Благодаря. Честит рожден ден! Следващия път няма нещо страшно. Айде, това е бат. Честит рожден ден ми. Няма нищо страшно, да. Играчки, искаш ли да му пожелаеш? Играчки, много приятели, искаш ли? Дай му. Браво, дайте ми по 5 точки. Следващия приятел ще оп, да му пожелаете някакви такива коли, играчки, много хубаво. Сега, давам микрофона на баба. Много млада баба. Ами аз му желая здраве и безгрижно детство. И много да ни радва. Благодарим, дядо! Вие какво? Ай? Ами ние не сме ви виждали, още не ви заповядайте при нас. Дядо! Чакаме на нашия дядо. Сега. Нищо. Много се крозят, не мога да не мога да пожелавам на нашето семейство да сме живи и здрави и Господ да ги благослови. Благодарим от сърце. А сега, вие сте баща. Да, даваме думата на баща. Пожелавам този прекрасен ден. Благодаря на Бог, че ми е дал още един си. Да, не се притеснявай като мен. Да. Бъди малко Тичи това, че ви стопя. Хайде, Благодаря на Господ, че ми е дал още един си да мога да се гордея.
да продължи живота напред. Все така, желая му здраве, да ме радва и все такава хубава жена, да има до мен, такава млада, хубава. И сега Значи вие имате няколко деца, нали? Колко деца? Седем има, седем. Умишлено сега ще дойде. 3 деца имате? Богати сте! Браво на Цвето! Бурни аплодисменти! Браво! Сега да микрофона на мой! Ами аз пожелавам да продължава все така да ме радва и да се усмихва, да бъде все така лъчезарен. Да видим. И като се ожени да се направя мама. Браво! Бурни аплодисменти! Здравей, Марк! Трябва да пожелаваме нещо по-различно за рожденика! Аз му пожелавам да предишно детство, да е много здрав и много умен. И да стане най-добре способност за таборец. Много ви благодарим! Давайте, направете ни Аз му пожелавам Бог да го благославя, да е много бъден, силен като тата. Аз му пожелавам да бъде много щастлив в целия си живот, да бъде много радостен, да радва мама и тате и много да ги почита. Еми от мене също да е жив и здрав, да прави лудица и да става най-големия милион. Браво, браво, браво! Здравейте! Сега е времето да пожелаваме нещо за рожденика. Готови ли сте? Както може! Ами да е жив и здрав и много да радва майка си. Много ви благодарим от сърце. И вам при всички. Няма да изпратите. Как се казвате? Трябва да пожелаваме нещо за рожденика. Той е там. Да е жив и здрав и да слушаме. Браво! Благодарим. Няма да пусна никой. Всеки трябва да пожелая. Поне по една дума. Ами, жив и здрав да е много успех и щастлив. Много благодарим. А ти как се казваш? Следващия път. Добре, дай ми обеквачка само. Добре. Браво, логично. Той е много млад и много срамежлив. Здравейте. Идвам при вас. Много сте красива. Благодаря. Да е жив и здрав, много щастлив и да бъде много успех. Много благодарим. Много! Здравейте, момичета! Пускаме ли? Добре. Здравейте, да не пожелавам нещо за рожденика. Да е жив и здрав и много да радвам баща си и майка си. Много благодарим. Здравейте. Вие сте едно семейство, нали? Добре. А вие сте? Аз съм бабата. Много благодаря на Господа, че имам 3 правнучета, 4 години. Благодаря на Господа за тия години, които ни ги даде, да си стигне 4 правнучета. Пожелавам му сърце и душа да бъде благословен, щастливо детство да има, да слуша много майката и бащата, дълги години да не радва. Жив и здрав и благословен да бъде моето внуче. И всички да са живи и здрави моите. И тук благодаря на всички, които са тук на това мило тържество, да благодарим да са живи и здрави, да дошли, да путуват тук в Австрия. И много да радва мами и тати и да бъде много щастлив и много щастливо детство. И да ни радва всички. Аз искам да ми е жив и здрав, защото което ме иска, ще го има. Браво на всички! Браво! Бурни аплодисменти за рожденика! Сега, дошли ли децата другите? Другият дядо. Я не притеснявай, От една година. Той ми носи радост да бъде жив и здрав. дай да му пляскаме на стъпване!
Светло желая и здраве. Браво на всички! Сега, давайте да се съберем тук, ако всички са тук и да направим една обща снимка. Дами и господа, сега настъпи най-вълшебния момент. Татко, търсиме татко! Татко, заповядайте при нас! Торта! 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 Браво! Сега, настъпи вълнителен момент. Заповядайте тук, съставете всички, цялото семейство. Илия, честит рожден ден! Пожелаваме ти години, изпълнени с незабравими мигове, вдъхновение и много успехи! Нека всеки твой ден бъде усеян с любов, радост и смях! Бъди много здрав и щастлив, винаги да имаш мечти! Никога не се предава, не се отказва от тях! Нека животът си носи само положителни емоции и прекрасни издинания! Честит рожден ден! И честит празник! Кажете, че всички на всички!